моята задача е много трудна да разкажа и обясня и покажа цялата идея на релационните бази данни само за 30-40 минути. Ще опитам. Това, което съм ви приготвил, е предимно практика. Както винаги имам слайдове, обаче ще ги прецъкам бързо. И така, какво е MySQL? MySQL е open source база данни, принадлежи на този релационния модел, където имате таблички и връзки между тях. Ще ви ги покажа след малко. Сега може би най-хубавото е, че open source, защото другите работи не са чак толкова хубави. В смисъл, че който е ползвал Oracle, SQL Server или някакви по-такива сериозни бази, знае, че много неща не са както трябва. Особено туловете за достъп до MySQL са доста както... Нали, ако сте сравнявали open source инструменти с, да кажем, нещо комерциално, което е изпипано. И така, какво поддържа? Там всичките му, пълните му транзакции, отварям скоба при InnoDB Storage Engine-а, с ацидните свойства, твърдят, че имат много хубав кластеринг, не знам, не съм го ползвал, доколкото знам, имат платени и безплатни версии и със собственост на Oracle, откакто купиха Sun, защото Sun първо купи MySQL, после Oracle го купиха заедно с Java и с MySQL, и сега имат и Oracle и MySQL, малко се едно на един щанд продават скъпа база и безплатна база. Някакви такива неща се случват. Откъде се изтегля? Ами, под Linux се инсталира от пакетч системата, Windows-ата панари нямат пакетч система, всъщност имат App Store, който е само за уния приложения, дето никой не ги ползва. Някой няма инсталирвал ли си App Store приложение под Windows? Да тестваш какво е това, нали? Долу-горе, да. И аз така. И аз един път инсталирах. Иска да видя дали един PDF се отваря под неговия viewer. Само това ми беше интересно. Apt-get install MySQL server или може да си го инсталирате, има някакъв инсталер. Другия вариант е да си го инсталните с XAMPP или VAMP. Това са development сервери и конфигурации, които са пренагласени за работа с PHP, MySQL, Apache, PHP MyAdmin. Въобще това идва като бъндъл. Аз мога да ви покажа, в момента ползвам точно това нещо, XAMPP. То представлява нещо е такова, може да си пускате, спирате Apache-то, MySQL, има Mail сервер, има файлов сервер, има Tomcat, ето ви PHP Admin, само че това не е това, който си е интегриран. Ще ви го покажа и след малко. За Windows юзери препоръчвам по-добре XAMPP и подобни неща. И така, две думи за Storage Engine-ите. Допреди няколко години MySQL не беше точно база данни, беше Storage. В смисъл, че не поддържаше транзакции, не поддържаше разни такива неща. В един момент InnoDB Engine, който е транзакционен и всъщност вече истинска база, почна да става модерен, дори в един момент го направиха дефолт. Всъщност MySQL е единственият дейтабейс сървър, на който аз съм губил данни заради краш на сървъра. Никога под никакви други обстоятелства не се е случвало и не е нормално, като ти спре тока да загубиш данни при базите данни. Това не е окей. Смисъл, концептуално е грешно, така че никога не включвайте MySQL Storage Engine, той при спиране на тока губи данни. И после ви казва, тук 6-тен записа изчезнаха, ама да знаете, че те имат констрейнти и депендват на още 3000 и просто изчезват, губите. Това е ефекта, иначе InnoDB-то работи. За щастие в последните версии е by default включено и за щастие в последните версии by default е включено Unicode, което възпасява пък от другия гарен проблем с кирилицата китайска и въобще каракацилите. Нали са ви излизали каракацили тук там? Или въпросителни? Има разлика между каракацили и въпросителни. Ако ви излязат въпросителни, безнадежно сте загубили информацията. Ако ви излязат каракацили, тя е възстановима. Но, т.е. може да се прекодира и да излезе истинската. Ако ви излязат въпросителни, значи някакви 2 байта са заместени с едно въпросително и обратната операция е невъзможна. И така, под Windows се пуска като сервис най-често. Ако ползвате XAMPP, не е сервис, ами е си е нормално приложение, с което имате старт-стоп, то слава в Program Files. XAMPP под Linux, всъщност Linux е нормалната среда за MySQL, нали? Да не си говорим, тия Windows-ите, това са за някакви цъкатели. В смисъл, в нормалните случаи sudo service MySQL stop start, restart и подобни неща. Писам долу някакви картинки долу-горе как може да изглежда, но това не е важно, все ще успеете да го стартирате. И всъщност MySQL
Не е ясно дали ще ви се налага да инсталирате. Ако сте девелопери, може да ви се наложи да си инсталирате собствената машина. Препоръчвам ви, ако сте начинаещи девелопери, ксампове, вампове и подобни. Тоест да се вземете пакет, всичко PHP интегрирано с Apache модулите, с нещата, конфигурациите и т.н. Защото иначе си е играчка. Примерно за да подкарате SSL, сертификати, инсталации, работи, за да подкарате Mail Server, други играчки и т.н. Ако ползвате хостинг, това го имате out of the box. Т.е. ако си купите сега за 2 лева на месец от някъде или имате ваучер, да кажем, за нашия спонсор Super Hosting, да кажем, отивате и казвате, цък, кредитни ми база, онова ти дава юзер парола и хост и просто си цъкаш. Т.е. това го имаш out of the box, както и WordPress и такива неща, те са си нормално да си ги получите от хостинг провайдера. Т.е. аз отново ви казвам, хубавото на MySQL, че open source и върви навсякъде, т.е. Абе, ако трябва сме честни, може би половината интернет се задвижва от MySQL. Тоест има огромно комьюнити, огромно количество хора, има си косури, има си и хубави неща, както всяко нещо. Аз лично съм ползвал доста бази данни, в началото на кариерата се тръгнах с Oracle, тамам му свикнах, трябваше да мина след това на SQL сървъри, след това трябваше да мина на MySQL, след това ползвахме Interbase, което го open source, го направиха Firebird, защото Borland изчезна, не знам дали спомняте, имаше едно такова явление в софтуерната индустрия, тире правиха Delphi-то и така. Как се пак цъкаме с MySQL? Ми имаме административни тулове. Админите биха казали конзолата и давай. Аз също ползвам конзолата понякога и то е тогава, когато нямам нищо друго, защото тя е удобна е за някакви дребни нещица, нали? Но не е юзер-френдли. Имаме конзолен клиент, имаме MySQL Workbench, хубава идея, но лоша имплементация. Това е нещо като, как ви кажа, абе нещо като Visual Studio-то на MySQL, нали, смисъл да си пишеш заявчици, процедурки, да си ги дебъгваш, много често крашва, смисъл докато натискаш нещо и се изнася и вика хенгнах, чао, и ти губи данните. Нормално е, то по принцип при open source продукти, особено UI продуктите, е доста характерно това нещо. NetBeans го прави, Oracle J Developer го прави, в Oracle също е много характерно. В Oracle дори в базата, нали, някой път пишеш Select и то ти дава internal error, отиваш Google, виждаш, че и други имат този проблем и никой до сега не е имал решение и така. Аз лично един път трябваше да увелича с единица дължината на една колона, за да си реша този проблем, никой не знаеше от това. Както и да е, има и други тулове, сега ще ви покажа първото, всъщност как се аутентикейтваш и логваш. MySQL е по юзери. Всеки юзер си има бази, а тъй наречения root юзер, който знаете в Linux е баш мастър, администратора, всемогъщия там господар на ресурсите на машината, той има достъп до всички бази. Значи, ако ви си купите shared hosting, ви си имате юзер, да кажем, юзера ви е Наков. И в юзер Наков си имате 5-6 бази и чувъркате из тях. В същия MySQL сервер има и други таблици на други юзери. Нали? Хостинг провайдерите се стараят да правят някаква изолация, но обикновено не е пълна, защото е по-скъпо да се направи. И всъщност ви изолират само на ниво юзера. Ако някой ви знае паролата, може да ви влезе в базата без проблем. Дори да няма достъп до вашия сървър, трябва да има достъп до друг акаунт от същия сървър. Сега ще се закача за конзолата, за да ви покажа конзолното демо. Я да видя колко едро. Ще вдигна с една идея още шрифта, за да може още повече да му се радвате. Така май се вижда. Пишем MySQL, примерно тире U root. Закачваме се с root, в момента нямам парола, така съм го инсталирал, дали е хубава практика за development, е окей, на production не възсветвам да правите без парола и така, закачил съм се, какво мога да направя? Show databases, мога да си говоря с нещо, с сервера, show databases и това ми показва какви бази имам тук. И аз мога да кажа, първо, използвай базата softuni. Точка и запетая означава край на команда, иначе отиваме на нов ред. Тоест почваме, пишем, продължаваме, когато кажем точка и запетая, свършва командата и тя се изпълнява, естествено, че не дари грешка. Сега мога да кажа show tables, нещо ото ми се губи, не знам защо, малко съм пил и така. Какво може да правим? Значи всички бази данни, да, вярно е, че не съм пил, една глътка минаха сега при малко момчета. Какво може да правим? Тук работи езика SQL. Кой не е чувал за SQL? Всички са чували за SQL. А кой знае кой е? Така.
Ами аз кое е едно нещо, което може да пишеш команди. Например, select звезда from courses. Това означава, дай ми всички записи от таблицата с курсове. В случая таблицата е с две полета. И едното поле ми се казва ID, а другото поле ми се казва name. И тези полета, това нещо е тук, се нарича запис. То или ред още се нарича. Сега разните му там математици ще ви кажат, че това било кортеж, че било релационна алгебра, не ги слушайте. Ще ви объркат. Това си е таблици, записи, колони. Значи това нещо го наричаме колона. Колоната си има тип. Колегата спомена за нереационни бази данни. При нереационните бази данни, данните не са в табличен вид. Тоест ти можеш да изсипиш всичко. Мога в единия ред да сложа PDF документ, в другия да сложа фактура, в третия да сложа картинка и това работи. Нали? Което е окей за някои сценарии, за други не е окей. В случай аз имам курсове, имам и още една таблица, select звезда from students, това са данни за студенти. За простота имаме само ID и first name и last name. Това нещо, което обикновено кръщаваме ID, се нарича още, какво гледате, Свирка Миркова ли е? Тя отличничка, зае се изпита. Това нещо, което тук се нарича ID, забележете, че това е нещо като едно число, което се увеличава постепенно 1, 2, 3, 4 и така нататък. Това се нарича още primary key или уникален номер на запис. Абе нещо като егенето на вашия запис в базата. Нали? Както в България, всеки един човек се идентифицира уникално със своето ЕГН, което е в държавния регистър твоя номер. Нали? Така в базите данни, обикновено във всяка таблица има по един уникален номер. Даже това не е само и при релационните, и при нерелационните обикновено има уникален номер. Той номер се служи за връзка. Значи може да си представите базата данни като тетрадките, ако някога сте влизали в селски магазин, има едни тетрадки, нали така? И там човека си пише, продадох 2 кафета и 2,60 примерно, продадох 4 вафли и 3,20. Нали сте ги виждали тия тетрадки, да. И те са разграфени в колони, нещо подобно. Има пък на друга страница дългове. Пешо ми дължи 10 лева, защото на пенсия ще ми ги върне. В селата е много типично, защото там нямат компютри, обикновено. Въпреки, че и това се променя. И така, какво иска да ви покажа? Значи как се прави връзка? Ако искаме един студент да го запишем в курс, ние обикновено имаме междинна таблица. За да направим много към много, ние имаме следната таблица. Select звезда from students подчертавка in courses. Май подчертавката не ми се получи правилно. Точка и запетая. И тук казваме, че студент номер 10 е записан за курс номер 1. Студент номер 2 е записан за курс номер 2, т.е. Пешо е записан за Java курса, Гошо е записан и той за Java курса и така нататък. Даже тук мога да напиша 6-2 няколко пъти, а запиша Пешо няколко пъти за Java, което също може да има своята логика. Понякога е окей да го допускаме, понякога не е окей да го допускаме. И долу-горе това е релационния модел в много кратко обяснение. Значи имаме таблици, те имат редове, редовете имат номера. Ако искаме да свържем два елемента, ние го правим чрез техния номер. Тоест казваме, че града София номер 3 е в държава 4, което е България. Имаме една таблица държави, една градове и връзката между град и държава става по номера на държавата. Защо се прави това нещо? Ами за да не ги повтаряме. Защото ако напишем София България, Пловдив България, примерно Русе България, ние думичката България повтаряме. Така, тук говорим за релации и тяхното мултиплисити, за което говориш. Колегата пита, може ли София да е едновременно в Турция и в България? Ми зависи от дизайна на базата данни. Ако направим връзка много към много, т.е. много градове са в много държави, тогава ще го допуснем, както е случая с студенти и курсове. Защото в нормалния свят един студент записва много курсове, един курс е записан от много студенти. Т.е. имаме много към много. Релациите са различни видове, имаме едно към много, много към много и подобни. И за да ви покажа това, аз ще премина към следващите слайдове, защото ще стигнем и до дизайна на баз данни с този инструмент. Ето тук са, това е едно към много. Това е тъй наречените кокоши кръченца нотация, да, така ги наричат краус, фиц, нещо е такова беше, но нека да си караме подред. Иска да ви покажа следващото нещо, освен конзолния клиент е за хакери. Как се ползва той? Ами обикновено
обикновено не си го ползваме локално, ами правим SSH-U, NACOV, примерно, NACOV.hosting.com, да кажем, и се логвам, TDNU-L, логвам се отдалечено, имам една конзолка, в сега случай това не е реален пример, и оттам се човъркам през конзолката. А в по-добрия случай ви ще имате PHP MyAdmin и в случая аз го имам, той е интегриран към ето това нещо. Значи, ето тук имате един бутон Admin, ако инсталирате, тъй нареченото XAMPP. XAMPP е Windows дистрибуция на MySQL, PHP, Perl, Apache, FileZilla и такива неща. Бе, Development Kit за Windows юзери. Сега дали е хубаво да разработвате под Windows, по принцип ако пишете на PHP не ви съветвам. Причината е, че Windows има няколко дефекта или по-скоро няколко различия. Едното е, че малките и главните букви са различни, а под Linux, т.е. са еднакви, а под Linux не са и се получава синдрома, ама това при мен работи. Нали, защо? Ами защото си напишал пешо с главна буква и работи под Windows и с малка и с главна, а под Linux не тръгва. Нали? Има и други различия, например нямате крон джобове, нали? По начина по който са в Linux. Въобще Linux, PHP живее в Linux, айде така си го разбирам. PHP и MySQL са Linux технологии, ползвайте си ги там, не се плашете толкова. Аз лично ползвам комбинация от Windows и Linux. Тоест аз си ползвам Linux конзола, инсталирал съм си едно нещо, не е тая конзола, другата конзола и си имам, да кажем, bash shell-а и мога да си пиша ps-ahix, т.е. имам си линукските да, под Windows нямам хикс, имам си SCP, да кажем, и всичките Linux команди. Какво? Cron-tab мисля, че не, това е Sigwin дистрибуция, но все пак помага малко повече. И така, искам да ви покажа PHP MyAdmin. Какво е PHP MyAdmin? Като се логнете обикновено с юзер и парола, може да разглеждате различните бази. В Information Schema не чувъркайте, защото там пише, там са описанията на другите таблици. Тоест, това е метабаза. Тоест, ако там промените нещо, могат някои бази да изчезнат, да се щупят и така нататък. MySQL е системна на MySQL и това са юзерските. Например, аз имам една база тест, в която имам някакви таблици Test Table и имам една база SoftUni, в която имам курсове. Ето, там има три записа. Например, ето тук мога да си добавя нов запис. Според мен не е най-юзер-френдли. Тоест, сега не мога да намеря откъде е плюсчето. Но пък ако искам да едитна това, от Java Basics да го направя на Java Basics 2, става и даже може да видите SQL, който предизвиква тая промяна. Тоест, един от начините да учите SQL е да вземете един тул и да видите той какво изпълнява, защото повечето тулове всъщност с цъкане изпълняват SQL команди. Базите данни разбират от SQL команди, докато вашите тулове също разбират от SQL команди и всъщност ви улесняват без да знаете командите или без да искате да ги пишете, да ги правите. Сега може да редактирате структурата. Ето тук имаме ID и name. Например, сега мога да добавя в изпитите, мога да добавя нова колона. Сега имам таблица с изпити, която ми казва всъщност кой студент, от кой курс, каква оценка е изкарал. Тоест, казвам, че имам изпит, да кажем, по Java Basics и че студента Пешо, например 7, от курса Java Basics, което е да кажем 3, е изкарал оценка 6. Нали се сеща? Реакционният модел се опитва да не повтаря данните. И там, вместо да имате студента Пешо, имате номера на Пешо, а Пешо е в друга таблица. Това е идеята, че имате няколко тетрадки. Едната е с студентите, едната е с курсовете, едната е с изпитите, те са разграфени по колони и просто имат номерца. Това е нещо, което го срещнете много в практиката. Добре, искам да добавя още една колона. Не знам как става точно от PHP MyAdmin, отдолу ли? Аз сега трябва да кажа go и казвам, че ще сложа date of exam, примерно така го кръщавам, което е от тип data и дефолтната му стойност ще е null, save. Мисля, че успях и сега може да видим какво имаме като данни тук. Имаме, че студент 2 се е явил на изпит 2. Виждате ли? Ето тук, да кажем. Студент номер 2
да кажем, който е Пешо, сега не знам кой е. Това е малко пък неудобния момент, че не знаете кой е, нали, трябва да работите с номерца. Или да отворите просто два екрана. На един екран да си ви студентите, на другия да са ви другите, или да си ги подредите по някакъв начин. Има и някои инструменти, където тук имат плюсче и директно могат да ви разгънат. Сега имате, че студент 2 се явил на курс 2 и има оценка 4. Аз това ще го редактирам и ще кажа на коя дата се е явил той човек и ще му сложа функцията current date. И в момента вкарахме, че на ето тая дата, ето той студент е изкарал четворка, нали виждате? И примерно мога да вкарам същия човек на друга дата на поправителния изпит, че е изкарал 5, да кажем. Долу-горе това иска да ви покажа. Сега, кой инструмент е най-добър, е въпрос на личен избор. Аз лично PHP MyAdmin не го харесвам. Защо? Ами защото е малко... Не знам, не е най-удобния, но за такива простички неща, дребни, върши работа. Той има много ограничения. Например, ако имате 500 мегабайтова база, искате да импортнете през това нещо, ами не става, защото почва да дава out of memory, такива. Той е веб-базиран. Значи, веб още е далеко от нормалния софтуер. Така че, хората са измислили и следващото нещо. И то е, показахме MyAdmin-а, и то е UI тул-овете. Значи, във всички бази има UI тулове. Тоест, такива тулове за администрация, които са шаренички и са десктоп базирани и обикновено са по-мощни, могат да правят повече работи, дават повече удобство. Нали? При SQL сървъра си имате едно Management Studio. При Oracle си имате PLSQL Developer. Да кажем, при MySQL си имате MySQL Workbench. Това е официалният тул. Разбира се, има и много по-добри тулове, но са с пари. Тоест, това е малко калпавичко, но е безплатно. Има и по-хуи тулове, но са с пари. Правят ги разни руснаци. Спомня си, имаше едно с една джава, някакъв фрок беше. Има сигурно още 500. Аз знам поне 20 тула и повече са по-добри от Workbench. Нормално. Даже те ги правят за много бази. Тоест, може се закача и за Oracle, и за MySQL, и за така нататък. Но каква е идеята? Може да пишете заявки, може да едитвате таблици, може да създавате таблици и подобни. С тия съм говорил. По-скоро да покажа. Това, което виждате, се нарича Entity Relationship диаграма или още схема на база данни, е изобразена в графичен вид. Тоест, тук са таблиците и връзките между тях. Ние имаме таблици и в случая таблицата с студенти е казано, че има primary key и int, ID от тип int, и освен това има first name, last name, и един студент има много наброй такива неща, а пък те си имат един курс. Тоест, много към многото, вижте как е, двойки стойности. Тоест, от тая страна имаме едно към много, и от другата страна имаме едно към много, и се получава общо много към много. Тоест, студент 2 е в курс 2, да кажем. Студент 2 е в курс 4. Много към много. Много студенти са в много курсове. Това е пример за едно към много. Един студент има много изпити, а един изпит си има един студент. Нали? В едната посока е едно, в другата е много. Има и връзки едно към едно. Едно към едно е наследяването. Например, един човек е студент. Или студента е човек. Тая релация и наследяване в обектно-ориентираното програмиране се прави с едно към едно, нямам го на картинката. И в случая изпита е някакъв обект, който си има курс, т.е. има си един към много, един курс има много изпити и един студент има много изпити и тая таблица всъщност се явява много към много между студенти и курсове, която пази оценката. Т.е. казва, че той е студент, в този курс е изкарал тая оценка. И даже аз добавих и дата преди малко. Сега, как се рисуват тия диаграми? Минаваме вече малко повече към практиката и накрая ще завърша с езика SQL, само да си пусна правилния инструмент. Тая гад се нарича в момента MySQL Workbench, аз ще я затворя, даже ще го стартирам. Workbench инсталира се от сайта на MySQL, тегли се, безплатно е. Може би това е хубавата новина, че е безплатно, защото иначе е малко дървеничко. Има един Data Modeler. Това е всъщност инструмент, в който имате една или повече диаграми. Ето вижте, тук мога да имам една или повече диаграми, ще кажете за какво са ми повече, ами ако имате 400 таблици, ще ви трябва повече от една диаграма, защото иначе става много голямо и ще се загубите. Всъщност някой сега ще се помисли, какъв е този проект 400 таблици. Ами всъщност един средно голям проект има над 100 таблици гарантирано. Средно голям, в смисъл не много голям. Един голям проект може да има 10 000 таблици. Т.е. голям проект, примерно проект от сорта на Gmail.
може да има няколко хиляди таблици. Това да покажа. Добре, как правим таблица? Ами да кажем, сега ще направим една таблица, малко е дървеничко, която ще кръстим, да кажем, държави. Countries. Сега, тук има много спорове, как точно трябва да се я увеличавам го да го видите. Аз ги правя в множествено число и препоръчвам, защото отговарят на въпроса какво има в тая таблица. Какво има в таблицата countries? Има държави. Не една държава, а много държави. Нали, което е различно от обектно ориентираното програмиране, там, защото там в класа country има една държава. Както и да е. Винаги препоръчвам, да, сега малки букви, MySQL, каквото и да направите, след това ги прави на малки букви, което е олигофрения, но така го прави. Аз лично съм свикнал на, да знам, Pascal Case. Така ще го правя. Така, слагаме си ID, това е primary key, not null, и тук има едно вълшебство, auto-increment. Auto-increment означава, че тая колона самичка ще се слага следващото число. Тоест, тая 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък. И вие не се грижите за това нещо, ви го покажа след малко. И държавата си има, да кажем, name, който е varchar, тук са много типове. Varchar означава string с променлива дължина, не повече от 45 символа. Шкайте, добре, в програмирането имаме string unlimited, защото тук е varchar. Ами защото в базата имате поленца и те се държат в файлове. И всъщност базата иска да задели за всеки запис фиксиран размер данни, за да може по-лесно да ходи на запис, да кажем, 7200. Умножава размера на записа по 7200 и отива на правилното място на хард диск. Разбира се, има едно varchar от Max, което не знам дали се поддържа тук. Няма да си експериментирам точно в този момент. Само казвам, че е not null, защото няма смисъл да имаме държава без име. Нали? Ще се съгласите с това нещо. Добре, държавите отидоха тук и да кажем, че студента си има държава. Само ще ви покажа и релация как се прави. Значи едно към много е, това е нормалната, non-identifying, ако се чудите identifying или non, non. Дълго е обяснението, но това е по-просто обяснение. Студента си има държава. И ето, всъщност, така ли е? Студента вече си има... Не, наистина е малко сложно. Си има кън... Тук той едитор ги прави малко идиотски. Прави го countries ID, което не е вярно, защото това не е ID на държави, а е ID на държава. Просто ги бърка ги. Тоест, той е tool идиот. Не е MySQL простак. Той е tool, workbench-а, е калпаво направен. И така. И тая и се дава някакво глупаво име, но да кажем, че смахаме това единичка и сме готови. И сега искаме да си попълним държави. Всъщност, в момента тая база не е съвсем направена и трябва да направим тъй наречения forward engineer. Forward engineer всъщност пъха от схема в базата. Крейтва таблиците. И аз сега ще направя да не ги дропва. Така, ще кажа next, next, next. Това между другото май не съм го правил скоро. Мина успешно. И сега ще отидем да видим. Тоест, аз взех готов модел, редактирах го, добавих му нови неща. Все едно съм взел готова програма на C-Sharp, съм добавил още два класа. Нали? Нещо такова. И сега се закачам. Това нещо се нарича Query Executor. Тоест, това е вече другия инструмент. Workbench-а съвместява няколко различни инструмента. Инструмента за администратори, за програмисти, за дейтабейс дизайнери и така нататък. Просто е в един пакет много неща. С едното прио може да гледате рампамета, процесите, коя заявка отнема повече време, кеша и така нататък за администраторите. То се пускаше някъде от... от някъде се пускаше. Ще ви излъжа. Мисля, че... Няма да се занимавам с него. Аз ще ползвам това. С това нещо може да правим заявки. Например, мога да кажа, бе, ами дай всички държави. И то ми казва, охо, нямам държави. И аз казвам, добре, искам да добавя нашата любима България и да кажем, ще добавим UK, US, че ме бързи да пиша, Germany и да кажем Turkey. И казвам apply. И то вика, готов си е пич, готов си, даже може да видим какво е направил към и трекърцет. Не можа да ми покаже заявката, но вече вижте в тая таблица. Сега ако дадем, дай ми данните. Съжалявам, че е толкова дребен шрифта. Той е tool, въпреки че тук има edit preferences и може да се вдигат шрифтовете, това разбира се не работи. В смисъл, или поне ето този шрифт не може да се вдигне, каквото и да правите. Sorry, това е предимството на open source туловете от този стил. Просто недодяване. Много, много. Винаги може като се дава фидбак да се оправя след време. Ами да. Просто
не са имали ресурс хората, няма значение, все там. Хубавото е, че контрола и търкалото на мишката работи, защото в Eclipse това не работи. И така, какво може да правим вътре? Може да разглеждаме другите нали, таблици и мога сега даже да отида и в студентите да им дам държава. А студентите нямаха ли държава? Очевидно няма, т.е. не се е по... Не, студентите си имаха, или курсовете имаха държава. Не, студентите си имаха държава, но това не се е получило. Т.е. сега може би трябва да дропна цялата схема и да я кретна наново, при което ще загубя пък данните вътре. Няма да го правя, защото има и начин да го направите по-хитро и затова трябва да знаете SQL. Нали? Ще кажете alter table, add column, дрън, create foreign key, просто нямам време да го правя това нещо, а може и с тези инструменти. Тоест, това, което направихме ето тук в визуалния моделер, по някакъв начин не сработи. Тоест, ето тая таблица по някакъв начин не влезе в базата. Ами аз имам дроп, ама не искам да си губя данните. В смисъл, мога да има варианти, може да се направи, няма да го прася. Ами... Въпросът е има ли възможност за аутер на това нещо. Сега ще видя to database forward engineer. Може би тук не съм си нацъкал добре нещата. Skip, meet, дрън. Аз не виждам. Generate, insert, drop. Ако дам drop, ще ми щупи старите данни. Смисъл, това не е прекрасен, не е съвършен. Sorry, това е с което разполагаме от безплатните. Пък не искам да ви показвам платени тулове, защото все едно ви правя реклама, си купите нещо, което даже не го продавам и аз нямам никаква файда. И така, добре. Сега, това беше за тия инструменти. Виждате как се работи с тях. Последната част, която иска да ви покажа набързо, защото нали, това е запознаване с това, що е то база данни, е SQL езика. В SQL езика може да правим select. Казвам, избери ми всичко от таблицата students. И онова вика, ето това са. Обаче аз мога да кажа where first name е равно на Иван. И сега ще ми изкара всички, които се казват Иван, виждате ли? И по този начин във вашите приложения всъщност данните обикновено са ви вкарани в базата и по някакъв такъв начин се пускат. Сега ще ви покажа много набързо още няколко команди, защото колегите ми сигнализират, че вече нямаме време. Първата команда, която искам да ви кажа, е Select. Select-а връща данните. Select-а може да работи с Where. Where казвам условия, все едно филтрирам. Където човека се казва Иван или където възрастта е между 20 и 30 години. Добре бе, хубаво, 5 минути. И така, следващото нещо е like. Мога да кажа всички, които започват с сието. Игор, Искра, Иван и подобни. Join-а е нещо много по-сложно. Искам да изкарам всички студенти и курсовете, в които са записани. Тоест да запиша, че Свирка, какът ви Свирка, е записала C-Sharp, че Светлин е записал C-Sharp, че Пенка е записала C-Sharp и освен това Иван е записал PHP Basics. Виждате ли? Сега, как става съединението? Съединението става долу-горе така. Ние имаме три таблици. Имаме курсове, нали така? Имаме курс 3 PHP. Имаме и студенти. Студент, да кажем, 3 Пенка. И ако Пенка е записала PHP, в средната колона ще има номера на Пенка и номера на курса PHP, нали така? И въпросът е по какъв начин съединяваме таблиците. Съединяването на таблиците става по някакъв такъв начин. Това е join. Казваме, селектирай всички студенти и им дай alias или кратко име S и ги съедини с студенти от курсове, така че номера на студента да съвпада с номера на студента в курс. Тоест, това join е малко по-сложно нещо. Тоест, казвам, ето тук да съвпадат. Това да съвпада с това и едновременно с това ето това ID да съвпада с това. Виждате ли? И така ги навързвам. Това се нарича join в базата данни. Правим си join-а и се навръзват. Много често се ползва. Какво още може да направим? Може да направим някаква по-сложна заявка, която съединява first name и last name. За съжаление оператора плюс в MySQL не работи. Не мога ви обясня защо.
единствената база, в която аз съм срещал и поне 10 съм ползвал и не работи, нито плюс, нито вертикалната черта, даже в Access и в Excel работят. Но няма значение, има конкат, пак може да свършите работа. Аз, това сменя името на колоната, вижте ли, тая се казва full name вече. Резултата. Резултата е или единична стойност, или една таблица, или поредица от таблици. И без S ще стане, тук колегата ми подсказва, да, вярно е, това е не задължително, е по-четливо. И C.name е курс name. Следващото нещо интересно е групиране. Искаме да видим колко на брой студенти е във всеки от курсовете. Свърши времето, мамка му. Значи, между другото, аз си мислих, че дизайна е по-сложно, обаче ще се призная. Маков. Кажи. Това, е, това нещо е се байло майкът. Не бе, не. Аз си мислиш, че правим да много сериозни неща. Още две неща. Ама не, колегата, твоя колега каза 5 минути. Свършваме всички курсове. Ама ти сега се привилегирован, защото организираш това. На мен 5 минути е така ми правиш. Вкарване на нов курс. Мафия има тука. Е с insert into name. 2 минути. А, така. Вкарахме си нов курс. HTML и CSS. И той си... Той си получи номерче 4. Ако вкараме още един път или още два пъти такива курсове, аз го изпълних още два пъти, те ще се влязат и си получават номерче 5-6. Естествено, тук ги дублирах, може би не е най-добрата идея. И сега мога да ги зачистя. Мога да изчистя 6-я. Delete, where е 6, номера. Изпълнявам това. Шибаняците не са сложили F5 или бърз с клавиатурата да ръмвам и трябва с мишката. Ако нямате мишка, това е... Лайнари, да, може би е по-добра дума. И така и аз мога да кажа, между другото е това е много готино. Delete from courses без where, познайте какво прави. Изтрия всички курсове, без да ги филтрира. Няма да ви го правя и всъщност това беше и за SQL-а. И се надявам да ви е станало поне до някъде интересно. Що е то? MySQL, таблици, връзки, бази и подобно. Въпроси! Много бързо го трябва, браво! Че аз го направих за половин час, бе! Браво, че беше много бърз! Давайте въпроси, имате ли? За кое? Въпросът за Group By може ли две думи? Group By групира по някакъв параметър. Тоест, ние имаме курсове, значи нека да тръгнем без група. Всъщност, простия вариант на груповите функции, кажем Select Max от Student ID. Това дава най-големия Student ID. Или Select Max от държава дава най-късната държава по азбучен ред, или MIN. Обаче ти можеш да кажеш, селектни ми най-голямата държава по континенти. И то казва, Group by континент. И то ти казва, за Австралия най-голямата държава е Австралия. За Европа най-голямата е да кажем Германия. За Азия най-голямата е да кажем Китай. Ето това прави Group by, наистина е малко по-сложно. Ние ще имаме в софтуерния университет много сериозен курс по SQL и бази данни, даже не само релационни, и там ще ги разказваме много на широко, но долу-горе това прави групирането. Тоест, казва, кажи ми приходите за Пловдив по градове, или по градове и по магазини, ми дай приходите. Може да групираш по две неща. И то ти казва, в Пловдив магазина на центъра има продажби 3000. В Пловдив магазина на гарата има продажба 6000. В София магазина на Витушка има продажба 8000. Това е групирането. Добре, други въпроси. Там въпросче. Въпросът е как да се защитим от SQL Injection, като ползвам ORM Framework е моя начин, който аз препоръчвам. ORM Framework е инструмент, с който вместо да пишем SQL заявки на ниско ниво, ние работим с класове и казваме и пишем заявките по по-умен начин. Колегите ще направят за ORM лекция след малко, така че няма нужда да разказвам какво е това. Другия начин е да правим параметрични заявки или простичко казано, да не ползваме това, което ще излезе PHP Execute SQL, като ти излезе най-отгоре. Това са старите начини, защото на времето беше по супер идиотски начин, там трябваше да си ескейпваш кверитата, за да нямаш SQL Injection. Само да обясня, SQL Injection е като ти вкарат за username апостроф or 1 равно 1 и това нещо ти чупи кверито. Т.е. представете си, ето тук аз карвам това, само че те ми слагат апострофче, скоба за име на курс, точка и запетая, drop table, сещате се, точка и запетая, тире, тире, за коментари. Добре, имаше някакси коментари. И познайте какво става. Това е SQL Injection, т.е. слагат за име на държавата нещо, което съдържа SQL и ти инжектират.
Така, ако вкараш HTML вътре, въпросът е дали ще го ескепни? Не. И не му е работа и не би трябвало да го ескепваш. SQL, HTML се ескепва тогава, когато се визуализира в уеб среда и никога другаде. Много силна грешка е да запишеш ескепнат HTML в базата. Това не се прави. Това е грешно. Както е, тук много неща застъпваме, които ще ги учим в софтуни. Тук идеята беше да ви запаля малко интереса, да видите всъщност и на всички курсове от днеска и лекции. Идеята да ви запалим интереса. Ако кеф е SEO, ами елате на курса по SEO. Ако кеф е Android, да кажем, което ще бъде другата тема, ами елате или се запалете. Ако не ва кеф е, кажете майната му мраза, той еклипс не искам, емулатора ми пали 28 минути. Ще го видите, той е проблем. Други въпроси. Няма време за повече въпроси. Благодарим тук на лектора. И да направим ли почивка? Почивка 5 минутки.